Ще те превъзнасям, Боже мой, Царю мой, и ще благославям Твоето име от века и до века. Всеки ден ще те благославям и ще хваля Твоето име от века и до века. Велик е Господ и достоен за хваление, и величието му е неизследимо. Едно поколение ще хвали делата ти на друго и ще разказват за Твоето могъщество. Ще размишлявам за славното величие на Твоето достоинство и за Твоите чудесни дела. И когато хората говорят за мощта на Твоите страшни дела, то и аз ще разказвам за Твоето величие. Ще разгласяват споменът на Твоята голяма благост и ще възпяват Твоята правда. Благодатен и жалостив е Господ, дълготърпелив и много милостив. Благ е Господ към всички и благите му милости са върху всичките му творения. Всички Твои творения ще те хвалят, Господи, и Твоите светии ще те благославят, ще говорят за славата на царството Ти и ще разказват за Твоето могъщество, за да изявят на човешките синове великите му дела и славното величие на Неговото царство. Твоето царство е вечно и властта Ти трае през всички родове. Господ подкрепя всички падащи и изправя всички прегърбени. Очите на всички гледат към Теб и Ти им даваш храна на време. Отваряш ръката си и удовлетворяваш желанието на всичко живо. Праведен е Господ във всичките си пътища и благодатен във всички свои дела. Господ е близо до всички, които го призовават, до всички, които с истина го призовават. Изпълнява желанието на тези, които се боят от Него, и слуша вика им и ги избавя. Господ пази всички, които го обичат, и ще изтреби всички нечестиви. Устата ми ще изговарят хваление на Господа и всяко творение нека благославя Неговото свято име от века и до века. Алилуя! Хвали Господа, душо моя! Ще хваля Господа, докато съм жив, ще пея хваление на моя Бог, докато съществувам. Не уповавайте на князе, нито на човешки син, в когото няма помощ. Излезе ли духът му, той се връща в земята си, в същия този ден загиват намеренията му. Блажен онзи, чието помощник е Якововият Бог, чиято надежда е в Господа, Неговия Бог, който направи небето и земята, морето и всичко, което е в тях, който пази вярност до века, който извършва правосъдие за огнетените, който дава храна на гладните. Господ развързва вързаните, Господ отваря очите на слепите, Господ изправя прегърбените, Господ обича праведните, Господ пази чужденците, поддържа сирачето и вдовицата, а пътя на нечестивите преобръща. Господ ще царува до века. Твоят Бог Сионе, от род в род. Алилуя! Хвалете Господа, защото е добро нещо да пеем хваление на нашия Бог, защото е приятно и хвалението е прилично. Господ съгражда Иерусалим, събира Израилевите заточеници, изцелява съкрушените в сърце и превързва скърбите им. Изброява броя на звездите, нарича ги всички по име. Велик е нашия Господ и голяма е силата му. Разумът му е безпределен. Господ укрепява кротките, а нечестивите унижава до земята. Пейте на Господа и му благодарете. Пейте хваление с арфа на нашия Бог, който покрива небето с облаци, приготвя дъжд на земята и прави да расте трева по планините, който дава храна на животните и на гарвановите пилета, които пилукат. Не се наслаждава в силата на коня, нито има благоволение в краката на мъжете. Господ има благоволение в онези, които се боят от Него,
в онези, които уповават на Неговата милост. Слави Господа, Иерусалиме! Хвали Твоя Бог, Сионе! Защото Той укрепява лостовете на Твоите порти, благославя синовете Ти сред Теб. Установява мир в Твоите предели, насищате си изрядната пшеница. Изпраща заповедта си по земята, словото му тича много бързо. Дава сняг като вълна, разпръсква сланата като пепел. Хвърля леда си като късове, пред мраза му кой може да устои? Пак изпраща словото си и ги разтопява, правя вятъра си да духа и водите да текат. Възвестява словото си на Яков, наредбите си и законите си на Израил. Не е постъпил така с никой друг народ, а те не са познали присъдите му. Алилуя! Алилуя! Хвалете Господа на небесата, хвалете Го във височините. Хвалете Го всички Негови ангели, хвалете Го всички Негови воинства. Хвалете Го слънце и луна, хвалете Го всички светли звезди. Хвалете Го вие висши небеса и води, които сте над небесата. Нека хвалят името на Господа, защото Той заповяда и те бяха създадени и ги утвърди от века и до века, като издаде повеление, което няма да премине. Хвалете Господа от земята, вие, морски чудовища и всички бездни, огън и град, сняг и пара, бурен вятър, които изпълняват словото му, планини и всички хълмове, плодородни дървета и всички кедри, зверове и всички животни и крилати птици, земни царе и всички племена, князе и всички земни съдии, юноши и девици, старци и младежи. Нека хвалят името на Господа, защото само Неговото име е превъзнесено. Славата му е над земята и небето и Той е възвисил рога на народа си, славата на всичките си светии и на израелтяните, народ, който му е близък. Алилуя! Алилуя! Пейте на Господа нова песен и хвалението му в събранието на светиите. Нека се весели Израил за Създателя си. Нека се радват Сионовите синове за царя си. Нека хвалят името му с хора, стъпанче и арфа. Нека му пеят хваления, защото Господ има благоволение към народа си. Ще украси кротките с победа. Светиите ще тържествуват славно, ще се радват на леглата си. Славословия към Бога ще бъдат в устата им и меч остър от двете страни в ръката им, за да отдават възмездие на народите и наказание на племената, за да вържат царете им с вериги и високопоставените им с железни окови, за да извършат на тях написания съд. Тази чест принадлежи на всички Негови светии. Алилуя! Алилуя! Хвалете Бога в светилището му. Хвалете Го в небесния простор, дело на силата му. Хвалете Го за великите му дела. Хвалете Го според голямото му величие. Хвалете Го с тръбен глас. Хвалете Го с псалтир и арфа. Хвалете Го с тъпанче и хора. Хвалете Го с струнни инструменти и с свирки. Хвалете Го с високозвучни кимвали. Хвалете Го с възклицателни кимвали. Всичко, което диша, нека хвали Господа. Хвалете Господа!